Мамо, ще ми подадеш ли звуковата термочетка за лице и тяло на Аура Боди? Кое? Онова малкото бежевото кръгче с нежните силиконови власинки, с което си почиствам лицето. Да, нося го. Мамо, ти си модерна жена, трябва да знаеш какво е това. Ой, моля ти се, ние едно време си миехме лицето само с вода и не слагахме слънцезащита. А вие днес... Абе, мамо, виж, това не е просто някаква четка. Тази малка термочетка има звукова технология и затопляне, които дълбоко почистват кожата и детоксикират. Мисли си я като масаж, но без да се налага да ходиш на професионалист. Има 7500 вибрации в минута и термофункция разширява порите, стимулира кръвообращението и прави кожата ми гладка и стегната. И с 12 нива на интензитет аз съм си избрала най-добрия за моето лице. Да, и сигурно по 1 час го ползваш. Напротив, само 10 минути на ден. Можеш да подготвиш кожата си за козметика, да я стегнеш и да изчистиш несъвършенствата. Всичко в едно. Да ми беше казала по-рано, откъде си го поръча? От aurabody.bg